Uganda Travel Agency те кани на незабравимо пътешествие в сърцето на Африка – Уганда. Знаеш ли, че самият Уинстън Чърчил нарича Уганда перлата на Африка? Но повярвай ми, този прякор едва загатва какво всъщност представлява тази невероятна страна. Днес ще ти разкажа няколко удивителни факта за Уганда, които най-вероятно не знаеш. Хайде да започваме. Уганда е дом на почти половината от планинските горили света. Дълбоко в трудно проходимата гора Буинди живеят тези величествени и застрашени от изчезване същества. Уганда е едно от малкото места, където можеш да ги видиш на свобода. В Уганда няма сняг, с изключение на върховете на планините Рувензори, наричани още лунните планини. Тези заснежени върхове се издигат точно до самия екватор. Яко, нали? Там се намира и връх Маргарет, третият по височина в Африка, със своите впечатляващи 5109 метра. Уганда е едно от малкото места в света, където можеш да видиш катерещи се лъвове. Те обитават сектор Ишаша, част от национален парк Кралица Елизабет. Това поведение е изключително рядко и уникално за този вид котки. Китоглавата чапла – жив динозавър в Емабамба. В мочурищата на Емабамба край Ентебе можеш да видиш рядката китоглава чапла, впечатляваща преисторическа птица с подобен на обувка клюн и височина до 1,5 метра. Местните гидове предлагат лодки за наблюдение на този жив динозавър в естествената му среда. Популацията на белите носорози се възстановява в резерват Зиуа в Уганда. След като са изчезнали от страната преди повече от 50 години, белите носорози отново се завръщат. Това е единственото място в Уганда, където можеш да ги видиш на свобода. Можеш да се намираш и в двете полукълба едновременно. Ако застанеш точно на линията на екватора в Уганда, ще бъдеш едновременно в северното и южното полукълбо. Уникално преживяване. Най-дългата река в света Нил извира по уникален начин от самото езеро Виктория, което е най-голямото езеро в Африка. В Уганда се намират 3 невероятни национални парка, изобилстващи от диви животни – Кралица Елизабет, Мърчисън Фолс и Лейк Ембуро. Не пропускай шанса си да откриеш перлата на Африка – Уганда. Виж дивите африкански животни отблизо, открий невероятни пейзажи и автентична култура. Uganda Travel Agency ще бъде твоят личен гид от вълнуващо сафари сред лъвове до срещи с местни общности. Готов ли си за приключението?